predileto, Stuti Graf, Torje Pas, Osten 13, Lapera, браво на Петко Петков. Лапера подаде топката, остана на място. Петко Петков видя игровата ситуация и правилно насочи, след като тя премина в нашето поле. Мартинес. Вилчес. Добра игра, защита на Санов. Златанов. Топката премина над блокадата. Намери незащитено пространство. 14 на 8. Геймбол и матчбол. Ето и победната точка, постигната от Йордан Ангелов направо от начален удар. Заслужен успех на нашите момчета. Титулярите са в обятията на своите съотборници. Заслужена радост за всички нас от благословия старт на българския отбор.